Здравейте, скъпи приятели, отново с въпросите, които сте изпратили нашата електронна поща. Иво Стоянов ни връща назад в годините и пита каква беше причината през 99-та година да бъде забранен Берилия, дали това е било лобизма от страна на Ферари да се спре доминацията на Макларан. Да, връщането към тези години винаги е много интересно, свързано е с много любопитни спомени, но онова, което бих могъл да кажа по темата е, че забраната на Берилия наистина беше една много сериозна тема, много дълго обсъждана тема, защото от една страна Берилия наистина е канцерогенен и по-скоро праховите частици от него. И мотивацията, с която той беше забранен, беше ясно формулирана от страна на федерацията, от страна на хората, свързани с управлението на Формула 1 в тези години. От друга страна, имаше естествено страшно много критики към това, че всичко това се прави, за да се намали превъзходството, което имаха Макларан-Мерцедес, комбинацията Макларан-Мерцедес в тези години, да се даде малко по-добър шанс на Ферари най-после да прекъсне тази 20-годишна, 21-годишна серия, която стана от спечелването на последната титла на Джоди Шектер. Няма обаче по никакъв начин пряки всеизвестни или как да кажа, или дори известни на малък брой хора доказателства или връзки за взимане на това решение под въздействието на лобизма от страна на Ферари. Да, Ферари може да са били недоволни от това, че Мерцедес ги превъзхождаше тогава в двигателите V10 или нещо подобно, но по-скоро имаше съмнение за влияние от страна на Бърни Еклстън, било чрез Чарли Уайтинг, било чрез някакви други структури, които той контролираше във Формула 1, за взимането на това решение, за да се даде по-добра възможност на Ферари най-после да се качат на върха във Формула 1. Нещо, което това безспорно беше желание на Бърни с Михаел Шумахер и да се постигне един наистина много сериозен и след това дълготрайно запазен резултат на успехи за екипа на Ферари. След това обаче се прецени, може би пак така е виждането на една най-малка част от експертите, че до тази доминация започва да вреди на спорта и тогава бяха променени някои други правила, като например гумите, беше нарушена тази перфектна хармония между гумите, Бриджстоун и автомобилите на Ферари, чрез изменението на правила и така нататък. Така че имаше тази игра, вероятно, но доказателства за това, че пряко въздействие имало от една или от друга страна, няма. Просто решението беше взето на базата на най-вече медицински показатели от една страна и от друга страна, от гледна точка на факта, че и тогава се говореше, че формулата става прекалено скъпа, че се харчат страхотни пари, че трябва да се намалят разходите, а това е един от най-скъпите материали, които се използваха тогава в двигателите на Мерцедес и то доста сериозно. И по този начин, видите ли, ние правим формулата по-достъпна, по-изравнени с силите. До някъде във всички тези, как да кажа, всички тези твърдения, всички тези теории има по нещо вярно, но нищо категорично няма как да се докаже. Факт е, че наистина Мерцедес имаха изключително силно представяне. Аз никой няма да забравя примерно Гран При на Франция. Мисля, че беше и имах възможност да се кача в камиона на Мерцедес, 10 двигателя подредени вътре в едно огромно пространство, всичките в перфектно състояние. Всеки един се използваше в отделна част от уикенда. Страхотни разходи. Берилия беше просто една част от всички инвестиции, които бяха направени в този изключителен двигател, но лобизъм винаги има, някакво, как да кажа, при взимането на едно или на друго решение някакви съмнения, но когато нещо не е категорично и ясно доказано, няма как да бъде направена такава връзка. Факт е, че Ферари може би и са желали нещо подобно да се случи, но едва ли пък и чак тяхното влияние е повлияло толкова много за това решение. Аз мисля, че имаше доста други фактори. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.